На 19 юни в Стара Загора обвиняемата Емилия Къл отнела Маркова алкохол от хипермаркет. Тя е криминално проявена, осъждана е неколкократно. За последно е била освободена от затвора в Сливен на 9 октомври миналата година след изтърпяване на наложено и наказание от районен съд Казанлък. Предсуи районна прокуратура Стара Загора да внесе искане в съда за определена на мярка за неотклонение за държане по стража спрямо обвиняемата. Като обвиняваме привлечени Димитър да на 30 години за това, че на 13 юни отново в Стара Загора, чрез използване на техническо средство отвертка, отне от чужди движими вещи пари в размер на 100 лева. За това престъпление законът предвижда наказание лишаване от свобода от 3 до 15 години. До момента той е бил осъждан многократно за престъпления от общ характер, като последните му осъждания са за кражба, извършена в условията на опасен рецидив, по който са му налагане на наказание лишаване от свобода за срок надвишаващ 2 години. Обвиняемият е бил освободен от затвора на 19 август миналата година след изтърпяване на наказание лишаване от свобода.